Окей. Работим. Аз се завърнах. За който го интересува. За който не го интересува, слайпвайте. Но, аз се завърнах. Ако не знаете за какво става дума за ето такива неща. Всичко отнема време. Принцип не се прави така. Правиме го. Просто го правим. Дали може да го направим без да разбираме абсолютно нищо? Give it to me. Така, вече сте запознати. Вместо да говоря и да плямпам, мисля, че е най-готино да ревюнем и да ликнем мъничко от това, което се случи по време на дебюта на Аладин и арабските нощи. Записах Марко Чубанов, който е много добър наш приятел. И това за него мисля, че беше също за пръв път. Но мисля, че ултиматли неговия тембър доста се вписа в цялата история. Хора на Аграба! Днес ние празнуваме 10 години, откакто злото, което покриваше нашата земя, като вечно нощно небе, бе победено завинаги. Злото с името Джафар! Дължим нашия живот на султан Жасмин. Дължим всичко на принц Аладин. Нека се насладим на днешния ден и да покажем нашата безкрайна благодарност към тях. Нека празненствата да започнат! Толкова за епизод 1 от какво се случи всъщност дебюта на Аладин и арабските нощи. Бай-бай, до следващия път.